уважаеми господин Таяни, Манфред и разбира се, честта ни да бъдем с член на семейството на Атанас Буров. Стоянова е дъщеря на неговия брат, село Лукмучка. И мисля, че позволете ми преди това на Джамбаскина по честития рождения ден. Да благодаря на Врабевски за средството, които за бюста. И вече в момента ние се намираме не само в Европейския парламент, не само сме гости на господин Таяни, а и това пространство, което е първият български държавен политик, който има този парламент. За което благодаря и на евродепутатите, на всички, които са тук и сме заедно. За съжаление, разделението в България продължава, защото виждате, че тези, които приложиха геноцида срещу българския народ и изтребиха цялата интелигенция 1944-1945 година по лагерите в Белене, Кравена, Ловеч и къде ли не, ги няма и днес. Сиреч, никой не иска да се помирява, точно брат. Техните деца и синове напъват да дойдат като троянски коне в Европейския парламент и към ден днешен. Но няма да си развърнем повече настроението с тях, защото имаме действително една възможност, една историческа несправедливост да бъде не само изтрита, а и да й се даде дължимото. Аз бих помолил българските журналисти, пък и не само, като говорят с госпожа Стоянова, защото като си говорихме сега, тя може да ви каже какво е страх. Какво е да живееш в страх. Какво е да живееш без медийни и каквито и да било човешки свободи. Аз Буров пръв прозира и го казва много ясно, че бъдещето на България е Европа. И разбира се, е личен приятел и с посланника тогава на Съветския съюз, защото знае, че нашето геостратегическо место е такова, че и с великата сила Русия не трябва да се караме да бъдем в други прагматични отношения. Но нашата път на връх трябва да бъде Европа, така както е към ден днешен. Тя може да ви разкаже какво е страх. И какво е да говориш за права или медийна свобода, обграден с 100 камери и да кажеш, че няма медийна свобода. А 100 камери стоят и ти обявяваш, че няма медийна свобода и от сутрин до вечер се ретранслират. Идете, питайте, защото и моето семейство е било такова. Преследвано. И на Андрей Ковачев е било такова, и на много други. Да ви кажат, когато управляваше БСП, защото тя не се е отказала името си и историята си. Какво значи страх? Истински страх. Какво значи да дойдат и да ти вземат къщата, всичко, което имаше да ти изгонят. Без пардон, без съд, без нищо. Или по-точно с народен съд. Кога забравихме всичко това? Искаме пак да им го позволим. Колко семейства, тя да ви разкаже. Интелигенцията, цвета на България. Сочат го с пръст, че бил буржуа. А те какви са били червената буржуазия след 1945 година? Кои бяха най-хубавите жилища в България? Кой живееше на Позитано? Кой живееше на Оборище? Кой живееше в най-скъпите, най-хубавите квартали? Лозенец, Изток, Червена армия? Кой? Родителите на сегашните права за демокрация. Докато ние в село Банкия ни казваха, английски трябва да се учи там, това е буржуазна работа. И че Мерцедеса не е хубав, защото кофти двигател, това каже партия ми секретар и винаги го давам за пример. Ладата изглеждала по-грозна, но на Мерцедеса на кофти двигател. И ние всички слушаме там, гледаме се, не е така. А нашия министър на вътрешните работи, с 500 села, пур. И до него нашите лади и москвичи. Партия секретар вика по-го. Кофти му е двигател. Даже мисля, че е жив и здрав, Радев се казва, на охрана е в археологическия музей. И после аз викам, добре, как така ти дойде да къла, като го гледаш? Това Мерцедес това да каже. Вика, какво кажа? И ние подритваме в клубата, викаме, малко.
но нашето по-хубаво. Още веднъж благодаря и действително мисля, че това е само началото, защото има и много други знаменити, и държавници, и хора на изкуството, и хора на културата, донесли, допринесли от Джон Атанасов, всички, които бихме могли да работим в тази посока, и благодаря на всички евродепутати и гости, които сте тук, за това, че сте ни дали тази възможност. Благодаря.